Това камера ли? Да, снимам всичко. Всичко снимам от до. Той си ги гледа после вкъщи, коригира се, самокритикува се си. Браво, Диме, четвърти опит. Четвърти, нали? После ще си види косурите и ще се... О, с нощи това прави. И ми наду главата. Как? Не можал да вземе злато на... Много е самокритичен. Викам спокойно, има време. И други балканяди ще има. Яд го и вчера заради тази травма. Да. Много го яд вчера заради тази травма. Айде, Емил, давай бе, моля те, можеш повече. Зала да ги правиш по-големи. Браво! Браво! Наляво бяга, бе! Диме, не бяга наляво! Браво, браво!